Добро утро. 7 сутринта в неделя, днес ще бъде дълъг ден. Здравей отново, любов моя! Почти стигнахме до Русе. Време е Петя малко да се подслади. Че беше дълъг пътя, нали? Децата. Габче, как си, зайче? Габито е тъжна. Оказа се, че за нея 2 часа явно е много път. Искаше да слиза отдавна. А лекчо няма драме. Той си носи Нинтендото и си цъка. Буба! Причината сме в Русе е международно състезание, на което клуба по балет на Габи ще участва. Това е първото и състезание, обаче за сега изглежда, че се справя доста добре и много и харесва ходенето на балет. Надяваме след състезанието да е още по-мотивирана и да продължи. На Алекчо му е малко скучно, затова с него отиваме да направим една разходка из центъра на Русе, докато момичетата си оправят прическите и ще се видим после. Габи, хареса ли ти, как беше? Чудесно! Малките балерини приключиха. Отивахме до колата да си оставим багажа. В момента отиваме да се разходим и да хапнем. Времето е прекрасно. Ето един горд батко на балерина. Като имаме деца. Седнахме да хапнем. Кино Роял? Да. Как се казва? Майда. На покрива на една сграда. Много приятно заведение. Децата вече хапват и те. Кино Роял, да. Барен кичен. Поне Габи хапва. Алек чака още вечеря. Обяд. Да. Упай. Защо написвате? Виждам ли се? Това е, ако някой се чуди защо аз снимам видеа, а не Петя. Хи-хи-хи. Мамо! Това са балерините от Русе. Какво едеш? Сладоле, зелена лъжичка и пастъци и има се олио. Татко, бързо си запомня. Бау. А вие какъв сладолет ядете, господине? Солен карамел и солено пистачо, защото мойката на щанда ме пита кое наричам шамфастък 3 пъти. Ужасно е горещо. 17 градуса. Съм по тениска. Алек беше и той по тениска до сега. Но се облякохме, защото спряхме на едно място да си хапнем сладоледа. Отиваме с него за малко мъжка работа, както казваме. Отиваме да вземем водички за изпът. Момичетата влязаха за награждаване и се надявам, че до около 20-30 минути ще успеем да се тръгнем към Варна, тъй като вече е 3 часа и 5 минути.
Имаме после 2 часа обратно. Ще видим как ще мине. Този дълъг ден е към края си. Габи, какво имаш? Медал! Малките тинкърбелчета успяха да вземат първо място. Сега отиваме към колата и идва най-забавната част. Дългия път към дома. Беше дълъг ден, но много се струваше. Всички сме изморени. Лекчето отново си взе Нинтендото. Ей, шампионке! На кое място сте? На първо! Аз започвам да обработвам видеото от днес, докато Петя кара. Ако се измориш, ще карам и аз. А не? Нещо да имаме да кажем на шапката. Не, много съм щастлива. Щастливи балетни мама и татко. До нови срещи. Чао!